Близо 201 000 са всички чужденци, посетили музейните обекти в Старата столица през 2018, с 20 000 повече от 2017 и с 60 000 повече от 2016. Французи и испанци преоткриват Старата столица. 49% е увеличението при първите и 23% при вторите. С 45% расте интересът от страна на китайците, а с 21% на американците. И все пак нека не говорим глобално за туризма, а за посетителите на музейните обекти, защото Търново има много повече туристи от тези 500 000, които са посетили музеите. Аз искам да кажа, че имаме едно увеличение от приблизително 10%, което се дължи до голяма степен на усилията, които полага екипа на регионалния музей, обектите да изглеждат в добрия вид, в който те са във всеки един момент. Но има и ред други фактори. Голяма част от туристическия поток се пренасочи към Югоизточна Европа от други предишни дестинации, най-вече поради несигурност на съответните места. Така или иначе, ние обслужваме този поток, това са постъпления, които влизат и сме доволни от това увеличение. Ще се стараем да го запазим и през настоящата 2019 година. Крепостта Царевец за поредна година е най-посещаваният туристически обект в страната за 2018 и единственият, който работи без прекъсване през всичките 365 дни. Расте интересът и към останалите исторически забележителности в Велико Търново и Арбанаси. Църквите Свети 40 мъченици, Свети Свети Петър и Павел, Рождество Христово, Свети Архангели Михаил и Гавриил, Констанца Ливата къща, мултимедийния посетителски център.